Ало? Ало, Митко! Един момент. Айде го този човек тук да го видим какво прави. Чакай. Да. Абе, Мите! Да. Абе, един твой колега съм от Терзиев. Да. Камион си имал, бе, вярно ли? Да, що? Те не е моя, то на Мирослав, де. Кой е този Мирослав, бе? Сина ми, бе. А. Нещо, какво ти трябва? Абе, да прекараме 20 тона вълна имам. Какво? Вълна, 20 тона. Вие от тук ли сте, бе? Да? Че толкова много вълна... Къде са ви усети на вас, бе? Абе, има. И да пием по една ракия после. Моля? И да пием по една ракия после. Вълна. Ага. Абе, да еба твоето мами, ти да не се базикаш, бе, майка ти да ебе каканарин да еба. Знаеш каква вълна ще ти дам, бе, майка ти? На майка ти путката толкова с вълна нема, бе, да еба твоята мама да еба. Те, бе, майка ти да еба 20 тона вълна. Ти знаеш колко все трябва да имаш, бе, педерас? Колко? Майка ти да еба вълна. Каква вълна ти 20 тона? Знаеш колко са, бе? Путка толкова се оценява града, бе. Има. Я си ебе майката ти се базикаш с нещо. Аз ще еба путката майна, ще ебе педерас, ще еба. Да еба твоето мами, да еба. Да, бе, майка ти да е 20 тона. Къде 20 тона? Бега, я.